как се навива инвеститор да продаде в нотариалния акт на истинската сума, която получава. Здравейте, хора! Аз съм Паля Христова. Отговора няма да се хареса на някой от вас, но зависи защо инвеститора крие цена. В една от ситуациите може да говорим за ДДС. При всички положения също да говорим за пари. Ще се опитам да ви дам пример с цифри. Вие купувате за 100 единици. Инвеститора иска да минете сделката на 60 единици. Не защото просто иска да ощети държавата, а защото ако мине сделката на 100 единици, имота, който продава, на вас най-вероятно ще ви се стори доста по-скъп. И най-вероятно няма да искате да го купите. Ако вие сте съгласни да платите ДДС-то върху разликата от единиците, които се крият, т.е. вместо на 60, да си платите ДДС-то върху 100, най-вероятно инвеститора ще бъде на вид да мине сделката. Но не винаги. Представете си ситуация, в която въпросният инвеститор продава, да речем, 200 недвижими имота, 200 самостоятелни обекта, в тази сграда. 200 апартамента, хайде да бъде по-лесно казано. И всички апартаменти са били с горе-долу сходна цена на квадратен метър. Да речем, че сделките са минавани на 60% от реалната цена. И изведнъж заради вас се появява един апартамент, който ще бъде минат на 100 единици. Този инвеститор дали пък не рискува? Защо точно вашия апартамент да струва повече? Да, могат да се измислят някакви начини, обаче за него риска е доста голям при една хипотетична и не до там хипотетична данъчна проверка. Така че първа причина ДДС-то, втора причина, ако цялата сграда е минавала така, е малко странно 1, 2, 3 или отделни сделки да са на много различна цена. Това буди съмнение. Така че краткият отговор на този въпрос ще ви излезе доста скъпо. По-добре потърсете друг обект. Сега ви желая един хубав ден. Чао!